Поетът и журналист Стоян Терзиев представи първия си литературен текст в проза. Приказката "Рицарят на жълтата принцеса" вече няколко месеца проправя пътя си сред читатели от различни поколения. Писал съм я преди години, когато още сина ми отделяше твърде много време на компютърните игри. Видях каква енергия строи и от него към играта, и от играта към него. И ми се стори, че това нещо трябва да се разкаже, трябва да се побере в някакъв жанр като приказка и трябва да се постави в виртуална среда, което пък го прави до някъде и фентази. Амбицията ми беше да разиграя една чисто рицарска история, една момчешка история за едно момче, което в играта е рицар и среща своята жълта принцеса. Това е олицетворение на един младежки блян, на първата младежка любов, на първите любовни трепети. Не напразно жълтата принцеса е един идеализиран образ на младежката любов. От тогава мина доста време. Нещо, което не съм казвал досега, е, че предлагах книгата първо на престижно издателство, където ми казаха: окей, ама ние не издаваме детска литература. После минах през един конкурс, в който бях поставил едни рамки финансови доста високи и там ми казаха: добре, текстът е много добър, само че струва твърде скъпо. И аз като автор, който твърде лесно се отчаива, казах, че не е момента сега и затова проекта престоя няколко години в шкафа, докато му обърна внимание Екатерина Костова със своето младо издателство, но амбициозно. И така тази приказка намери бял свят и достигна до тинейджерите и до техните родители. А кога този авторски подтик се превърна и в едно търсене не само на този приказен сюжет, който да пребивава и в виртуална среда, но и да променя стандарти, да няма категорично лош, категорично добър герой? Първата основна цел, която си поставих, пишейки текста, бе наистина да няма насилие и агресия в приказките. Още на времето, когато четях приказки на детето си, бях шокиран от това. На времето не съм обръщал внимание, като съм бил малък, но сега като родител се шокирах колко кръв и жестокости се леят в тези истории. Особено братя Грим са направо хорър автори. И исках да променя малко стереотипа, да няма кървища, да няма агресия, да има сблъсък. Не толкова между доброто и злото, а между това, което е редно и това, което не е, защото се постарах и да няма чисто положителни и чисто отрицателни герои. Те да търпят развитие, така както е в истинския живот. И също нещо, което не съм споделял с други свои колеги, е, че вглеждайки се в текста, може да се направи и препратка към източната философия и теорията за прераждането, защото в тази история действието се развива в един свят, в една компютърна игра, която търпи развитие и ще има второ издание. И там вече героите ще са такива, каквито са били постъпките им в първото издание на играта, т.е. спазвайки законите на кармата. Ако си бил добър, може би ще имаш по-добра съдба, а ако си бил лош, може би трябва да изстрадаш малко, за да поправиш своята вътрешна същност. Вече имаш ли знание за това как една приказка може да бъде интересна и за деца, и за подрастващи, и за родители? Не съм открил още тази формула. Все още, макар и издадена тази книга, у мен като автор си съхранявам своите съмнения. Трябва честно да кажа, че получавам отзиви предимно от родители, а обратната връзка от децата имам посредством Фейсбук, където виждам снимки на
класове, които така познати учители от моята среда са им чели тази приказка и те са направили свои рисунки по нея, но наистина вдъхновени от тази история, така че това ме кара само да се усмихвам и да се надявам, че съм стъпил на един по-здрав път, но пак подчертавам, съмненията като автор у мен си остават дали съм открил подходящата формула, за която ти говориш. Говорим сега за книгата няколко месеца след премиерата й, което е и един шанс, защото ти обявяваш като една възможност за нейно продължение именно това. Дали читателите ще я посрещнат с интерес и в ден днешен мислиш ли дали ще продължи тази история? Много ми се ще и трябва да заявя, че няма да имам амбицията иначе да седна да пиша продължение, защото няма да имам мотивацията, но ако тази книга, ако приема тези отзиви на едни подрастващи деца, на едни тинейджери, които са я приели наистина като своя, аз бих я продължил. Така че Жълтата принцеса за сега е само замразена. А като казвам Жълтата и ще оживее в евентуална следваща история, като казвам Жълтата принцеса с моята колежка Веселина Пеева от радиото, по-скоро тя се пошегува защо е тя толкова интелигентна. Тя е интелигентна по създаване на параметри компютърни и казва и защо е толкова мълчалива и после сама си отговори, а може би именно за това е толкова мълчалива, защото е толкова интелигентна. Наистина Жълтата принцеса е най-лаконичният образ в тази приказка. Тя проговаря на едно или две места и то с думи на Шекспир, на Пауло Коелю, защото е заложено тя да пише и да чете поезия, както да язди кон, така да свири на арфа, да се интересува от изкуства, да владее бялата магия, изобщо всички неща, които може да измисли един младежки ум като свой блян за своята любов, която е напълно платоническа. Не се сбъдва в онзи предварителен, амбициозен план изгледа на книжното тяло, но все така е много естетски оформено и много приобщено към съдържанието и илюстрирането на книгата. Чия заслуга е това? Заслугата на младата художничка Стиляна Георгиева с задачата да илюстрира книгата я натовари издателката Екатерина Костова и тогава аз се запознах с Стиляна и когато говорихме я попитах как виждаш нещата, харесва ли ти историята. Тя каза, ако не ми харесваше историята, аз нямаше да посегна да я илюстрирам и тя създаде тези чудесни образи, които между другото влияят много силно върху децата, защото разглеждайки техните рисунките, аз по-скоро откривам Стиляна в тях, художника в тях, отколкото себе си, като разказвач.